11-класници от професионалната гимназия по туризъм във Велико Търново организираха работилница за мартеници в етнографския музей Саравкина къща, който представя бита и традициите на търновци от 19 век. Това е единственият етнографски музей във Велико Търново и избрахме тази къща, защото тя представя изцяло бита на търновци. Искахме да зарадваме децата за 1 март, баба Марта, и решихме да организираме тази мартенска работилница. Основно туриста, особено пък чуждестранният турист, се вълнува най-вече от нашите традиции, от бита на българина, от обичаи, ритуали, и това е една много добра възможност ние да направим добра реклама на дестинация България. По време на практиката си учениците разказват на чуждестранните туристи за местните обичаи и вярвания, също и за вековната традиция на българската мартеница. Интересуват се пряко от традициите и бита на българите. 1 март е един пример за това. Разказвам им интересни легенди от времето на Хана Спарух, на мартениците. Има няколко легенди. Едната, която гласи, че Ахинора, съпругата на Хана Спарух, е пратила лястовичка с завързан и усукан на крачето конец. Но при дългото летене на лястовичката, крачето се разранява и потича кръв, при което лястовичката пристига с червено конче. Посланието от Ахинора за Хана Спарух за здраве, щастие, късмет. От благотворителен базар на мартеници пък гимназията събрали над 200 лева. Помощ на абитуренти в неравностойно положение.